Добре, кажете ми, вие изобщо приятелки ли сте ми или не? Приятелки сме ти. Тогава ще ми помогнете ли? Ще ми кажете ли какво да облека? Даяна, дадох ти дънките си, моя топ и роклята си. Ти ги отказа. Да, Даяна, и аз ти предложих моите дрехи, но ти не ги хареса. А моите дрехи са твърде къси за теб, така че нека сега изберем какво да облечеш от твоя гардероб. Настя, пробвах вече всичко в гардероба си. Добре, отивам да видя в стаята на майка ми. О, момичета, надявам се да намери нещо. Това е ужасно. Продължава вече час и половина. Момичета, не се притеснявайте. Тя все ще си намери нещо. Момичета, вижте ме. Мислите ли, че това е много сладко? Има ли нещо без толкова дълбоко декуте в гардероба на майка ти? Даяна, на колко години беше майка ти, когато носеше това? Даяна, свали го! Не е за 16 годишно момиче! Невероятни сте! Аз най-накрая да си харесам нещо, а вие не, не! Момичета, Леля Юнона такива дрехи ли носи? Да, странно е! О, момичета, нищо странно няма! Като порасна, и аз ще нося такива гъщеризони! Настя! Момичета, мисля, че този гъщеризон е толкова шик! Харесва ли ви? Оф, Даяна, дори не знам какво да кажа. Не за тинейджери. Всичко друго, но не и леопард. Отиди и потърси нещо друго в гардероба на майка. Показах ви всичките си дрехи и не ви харесаха. Прегледах целия гардероб на майка ми и пак нищо. Сега в гардероба и на баща ми ли да търся? Слушай, дрехите на баща ти са добър вариант. Да, понякога мъжките дрехи изглеждат наистина добре. Момичета, те ще са и големи. Край! Показвам ви това и след това се отказвам. Тези две неща са единствените останали варианти. Това или това? Не, Даяна, перата са прекалено нежни. И мили. Не, Даяна, с щраусови пера вече е прекалено. Е, аз какво трябва да направя тогава? Предполагам, че скоро няма да се сдобрим. Даяна, ти луда ли си? Вежди не излиза никъде без Смайли, защото Смайли е скаран с теб. Това значи, че и аз трябва да си стоя вкъщи ли? Къде е Смайли? Смайли е в съседната стая с неговия мъжки отряд. Честно казано, не знам как го развеселява. Предполагам, че нямам друг избор, освен да облека мажоретния си костюм. Даяна, това е най-доброто решение. Вежди, вземи топката и не я давай на никой. Добре, добре. Хайде, хайде, обличай се. Аз ще ти кажа какво да обличаш за сдобряването. Благодаря, Дима. Не се съмнявах в теб. Разбира се. Хайде, ще ти помогна. Не искаш ли? Всичко окей. Отивай да се обличаш. Момчета, още дълго ли ще сме тук? Мисля, че Жужа ще се отекчи да чака. Мисля ми от теб и твоята Жужа. Да прекараме малко време с момчетата. Добре, ще й се обадя. Патрик, твоята Жужа може да почака. Джули, все още съм зает. Тук няма мажоретки. Само момчета сме. Кученце, стига. Не можеш ли да прекараш 30 минути без Джули? Джули, до скоро. Момчета, вярвате ли защо сме тук? Да гледаме баскетболиста с парцали. Костя, ти може да носиш парцали, но приятелят ми Смайли носи само маркови дрехи. Вежди, знам, че е твой приятел, но гардеробът му е пълен с фалшиви марки. Ти какво мислите, момчета? Да облека ли това? Долче и Габана? Това Долче и Габана е страхотно! Баба ми почиства пода с такива Долче и Габана! Смайли, не знам дали това е Долче или не е Долче, но прилича на кърпа за пот. Давай следващото. Стига, момчета, извиках ви, за да чуя съветите ви, но вие не сте запознати с марковите дрехи. Вежди, наистина ли е важно? Жули ме чака! Успокой се, твоята Жули може да почака. Ами ако служа тази риза, Луис Витон, с панталони и Баленсиага? Не знам много за марките дрехи, но мисля, че панталоните Баленсиага не стават. Момчета, вие сте смутани, казвам ви. Момчета, посъветвайте го нещо, което няма да му отива. Какво? То той е мой приятел. Посъветвайте го за неща, които наистина харесвате. Момчета, ще ми обясните ли? Наистина ли трябва да се обличате така, за да се сдобрите с момиче? Момчета, какво мислите? Даяна ще хареса ли това? Смайли, не става. Облечи нещо по-скромно, като от дядо ти. Дима, греша ли или наистина ревнуваш? Прав си, той ревнува. Затова ти дава лош съвет. Той не иска да се сдобриш, Даяна! Патрик, какво говориш? Момчета, щом нищо не можете да ме посъветвате, ще ходя с баскетболната си униформа. Момчета, за това ли сме тук? Аз съм шокиран, а вие? Ние също! Хей! Момичета, какво прави там толкова време? Да, и моето кученце е там. Ами ако и мажоретките са там? Момичета, луди ли сте? Успокойте се! Много съм нервна. Изгризвам всичките си ногти. Аз съм гладна. Не е проблем. Кухнята е и там. Да хапнем. Хайде! Момичета, аз ще пия чай. Искате ли чай и сандвич с салам? Аз искам нещо сладко. Ами ти? Яде ми се карбонара. О, сладурче! Няма да правя карбонара.
Хубаво, Сладурче! Ела, ела, тук ще ти дам малко саламче! Маруся, ще направи сандвичи на скарата. Искам карбонара! Маруся, няма да готвя карбонара! Жужа, вижда ли има салам? Искам да дам на кучето. Момичета, трябва да отидем да ядем, за да имам енергия да говоря и да се усмихва. Даяна, време е. Стомахът ми е залепнал за гърба. Яна, коремът ти отдавна не е залепнал за гърба. Настя, по-добре не се подигравай. Това не беше много хубаво. Преди издобряването трябва да си измия зъбите. Вежди! Защо да си мие зъбите? Ще целува Даяна ли? Не, той ще изпрати въздушни целувки. Дима, не се дръж като дете! Леле! Дима, не се сърди! Животът ти ще е страхотен! Вежди, липсвам ли ти? Добре. Момичета, той гледаше ли ме? Да, лицето му имаше изражение като твое. Скоро всичко това ще свърши! Яна, Вежди е толкова странен. Той е като опашка за смайли. Ти си опашка, Лейла! Приятелството им е толкова странно. Вежди, тя дори не ме погледна. Смайли, не можеш ли просто да се сдобриш с нея? Какво да правя? Имаш нужда от съвет. Какъв съвет? От теб ли? Не, не от мен. От Яна. Какво ще ме посъветва Яна? Смайли, хайде, Яна е най-добрата й приятелка. Тя я познава перфектно. Ще ти каже как да се сдобриш с Даяна. Вежди, прав си. Имам нужда от съвет от Яна. Обади се. Обаждам се. Как влязохте и какво правите тук? Наистина, защо сте тук? Чакаме нашите гаджета. Даяна, ужасно е. Жули, какво правиш? Не може да храниш кучето ми с произволни неща. Яна, те защо чакат гаджетата си в къщата на Даяна? Това означава, че и техните гаджета са тук. Харесва ли ти, Мечо? Ще ви дам една минута да си обуете обувките и след това искам да се махнете от къщата ми. Махайте се от тук! Даяна се приготвя за сдобряване. Момичета, не разбирате. Ние чакаме нашите гаджета. Няма да си тръгнем без тях. Къде е моето кученце? Къде е моето кученце? Казвате ми, че вашите гаджета също са тук. В моята къща ли? Боже мой, Даяна разбра. Да, вярно е. Тук са и ние ги чакаме. Какво? Смайли ги покани. Момичета, аз ще изляза. Вежди се обаща. Ало, Вежди, липсвам ли ти? Какво? Кой има нужда от помощ? Добре, Вежди, ще помогна заради теб. Ей, Яна, с кого говориш? С Вежди, ще изляза за минутка. Трябва да заредя телефона. Добре, си. Върви. Хей, Вежди, тук съм. Къде си ти? О! Той има нужда от помощта ти. Яна, ще ми помогнеш ли? Ами добре, заради Вежди. Хайде, ела. Хей, Яна, не се бави дълго. Смайли, ако ме слушаш внимателно, ще успееш. Добре, Яна, готов съм. Имам нужда от вас, момичета. Незабавно се обадете на гаджетата си и всички си тръгвайте. Точно така, момичета. Даяна има по-важни неща за вършене. Какво право имате да идвате тук без разрешението на Даяна? Хей, кученце, слез да лъж да се прибираме заедно. Даяна само крещи тук. Жули, кажи на кученцето си да вземе Патрик със себе си. Писна ми да чакам. Да каже. Чули, кученце? Какво каза той? Добре, Жули. Момчета, да вървим. Момичетата са уморени да чакат. Не знам и да знам тук. Момчета, чакайте. Трябва да разваля тяхното сдобряване. Те идват. Дима, да вървим. Не трябва да сме тук. Няма да ходя никъде. Трябва да им попреча. Момчета, вземете топката. Костя, никъде няма да ходя. Костя, спри! Хей, момчета, къде отивате? Да завидим с нашите приятелки. Не, трябва да им попреча. И кой точно ви покани в къщата ми? Смайли ни покани. О, Смайли ви е поканил, момчета, с вашите приятелки. Искам да си тръгвате. Кученце, имаш ли мъжуретки там? Жале, не съм се занимавал с тях. Патрик, какво правеше там? Облечахме Смайли. А тем не можа ли да останеш повече? Не съм си изпила чая. Не можа. Дима, какво чакаш? Идваш ли да те нося? Не, Костя, идвам. Ще се видим по-късно, приятели. Чао, чао. Писна ми от тях. Чао. Смайли, първо не се преструвай на готино богато момче. Даяна не е глупава. Тя може да види всичко. Какво да правя тогава? Какво да направя, за да не спира да ме обича? Смайли, бъди себе си. Добре. Второ, започни да обръщаш внимание на Даяна най-накрая. Стани джентълмен. Джентълмен ли? Не е модерно това. Джентълмените са винаги на мода. Добре, разбрах. И друго... Смайли, следващ съвет. Даяна обича, когато момчетата са насаме с нея, а ти никога не си.
но тя никога не е възразявала. Смайли, ти искаш ли да се сдобриш Даяна или не? Разбира се. Не взимай вежди с теб, когато отиваш да се сдобряваш с нея. Но как? Защо? Смайли, това не е мой проблем. Съветвам те, а ти слушаш. Добре, има ли и нещо друго? Последният съвет, Смайли, наистина е важно. Стани! Даяна не харесва да целува високи мъже. Ето защо трябва да клекнеш. Смайли, слез. Да, така, нали? Сега можем да се целуваме. Даяна, отивай да се сдобриш с Смайли и след това ще ни разкажеш всичко. Права си, мисля, че съм готова. Хайде, пожелайте ми късмет. Добре, Даяна, върви, ние ще пием чай. Потръгваме. Хей, Смайли, мисля, че е важно за нас да обсъдим нещата. Вежди, ти защо стоиш тук? Не можеш да влезеш. Какво искаш да кажеш? Как не мога? Дръпни си, това си е моята стая. Яна? Смайли? Може ли някой от вас да ми обясни какво става? Даяна, това означава, че давам съвети на Смайли. Даяна, това беше последният. Знаеш ли какво, Смайли? Вече не ми пука. А Яна, с теб вече не сме най-добри приятелки. И двамата, махайте се от къщата ми, веднага! Какво стана? Даяна, не му казвай! Вежди, Даяна не го разбра правилно. Даяна, защо си толкова ядосана? Яна дава съвети на Смайли как да се сдобри с теб. Слушай, Вежди, ти си страхотен човек, но си глупав. Писна ми от всички вас. Просто се махнете от мен. Даяна, като се успокоиш, обади ми се. Всичко ще ти обясня. Яна, този последният съвет не беше необходим. Даяна, божичко! Тъжна съм. Не знам какво трябва да направя. Изглежда, че всеки ден имам все повече проблеми с Смайли. Харесайте ни, абонирайте се за канала и предполагам, че ще се видим в следващия епизод. До скоро, приятели!